И ти трябва идваш насам директно. Тревор, само искам да вратне от тук да направи спот и после да се връща гледа базата. Просто да се скрие и да е готов с фугас да даде един декап. Добре. Окса Къде ще сме взема почнали? бомбите обаче, защото... Защо ги взимаш бомбите? Стави му Той бомбите. Ай, ще влезат и ще го убият. Ти ще умреш първи, бе. Бомбите на мене, са карайте. Между другото малък преди Чудеси, почне. значи никой, всеки да е щастлив да няма бомби. Махай бомбите. Слушам нас. Ще ти пожелая успех. Раздай им гумените кукли и това е това. Надувай Защото ми. аз пак си мисля, че ще ви хуя. Чай вим се, та папа ще го пообмисля още малко. Той какво иска да прави? Че ма нямаше? Бях станал да пия вода. Той иска да бутне 1, 2, 3, 4 линията. През замъка с едно хеви медиум зад него и чифтаните с това на хълмовете. Ще го разцепат от центъра. Ако имат стръп Не само от центъра, те ще го бият и от чифтана, тяхната база, където кампят отзад, ще се изтиглят, ще набият от храстите. Нали, Значи, те какво милите да предлагаш? отидат до храстите. Добре, чакай сега ще го обсъдим. дай да видим сета. Да, дай да я видим се тъпът. Ма ние, каквото и стане, печелим места. Яко дефенс. Да пушваш, защо пускаш 2.7.9? Има тактика. Да Довери ми бутат, се. да бутат медиумите за по-бързо да влязат. Довери ми се. Довери му се. Той не знае защо ги пропуска, но ти му се довери. Между другото, аз бих играл с хивите Да, тук, да аз това си влезна. мисля и ми играя. Не, играй с твоята тактика. Не, така ще играем. Нямаш А. така тактика, защото някой ти пази тук артито, глупак. Добре, дайте първоначално, както съм ви казал. Добре, Тук просто последно ще какво правим? забавите малко. Медиуми с 277 насам, чифтените с 279 насам. Ако беше играл тази тактика, трябваше да сложиш тук едно или две стервита с един спот арей тук, който да ти държи спот тук, да държи спот тук с сапорт и стервита отзад, които тия две стервита след това могат да ти дойдат тук и да ти бият тук. Ами именно, тук, Атанасе, тук. щом нямам Кой сетъп, именно? щом нямам сетъп за тази битка, просто не ми се обажда, защото само ме объркваш. И Много бярки добре. ще Ще свършат, бъркам. ако ги оставите влезне дълбоко. Един Биарите мил ще искам ни да ебат остане майката. тук. За ушите. Даже ей тук да... Бадило, не бе, не ги търси тия бе. Как няма ги търся? Ами не ги търси, няма да ги Бадило целиш. наляво. Те да не играят от другата страна, що ми момчета Аз и съм бяха спортната. толкова там. И аз съм Еми я сбил. светя. Те Добре. всички свети. Казах последния Те въпрос. дефендят ли в момента? Какво правят? Еми дефендя, да. Ей, бяр не са блъски, че аз так силно виригата ми движи повече от те. Така е, малко да си. То бат не трябва да оцелява в никакъв случай. Другото, което е, като правим такъв пуш, за кой играеш с арти? Защото Оксата не играе танко. То бат трябва да умре задължително, разбирате. Няма още някой да дойде да... Нали? Идвам. Пусал съм хеликоптер. Ти си остави пак същия Ace 7 там в малото нас. Аре, защото не е. Ще умре бе, спокойно убивам го. Ау, убийте го бе. Само ще Нали кажа, го че Бяра е убиваше? тук. И Бяра е тук. Добре, казах последния милм да остане. Тук аре, убийте го бе. Отзад. Шкур. Добре. Сега трябва да се бе. Да се върнат 2 милма тук. Бързо последните 2 милма. Шкорите си стреляха по мен тук си. Да умирам по болница. Да се не бутай. Те се блъснаха двамата са. Давай има да бои 277. седмицата, бе. Дайте бои седмицата, бе. Пепе. Война и седма карта. И тук има танк 270. Добре. Тук не подавай. Ние ще я свърнем. Стрелят ме на кръстов. Какво не разбирате? Какво не ме разбирате? Браво. Оставете Оксата да играе. Хора, не трябва да умира Оксата в никакъв случай. Ми казвай, кой искаш бомби. Да, другия и Бяра е тук. Другия и Бяра е тук. 279 се Добре, да милмите да току-що. продължат да бутат тук. Окей. Тук да остане само дефето и стеглеци. всички Има милми назад, 277 ще минем от тука. Бомби, Добре. бомби. Преги искаш Пази, да... пази. Те 2 милма искам да дойдат насам. Искам всички освен да фето да се изтеглят от тук и да ми дойдат насам. С Продължава хевита, да мевита настреля. всичко. Да. Ама нас се изчакай бе, пак ми бързаш бе, чакай бе. Аз ще го спънах това. Тракна, дръжте Дава го на трак, трак. дава трак, дава Дръжте трак. го на трак.
Ай, готов съм. Още един път. Браво. Айде, тракна го пак. Браво. Аз се откъде? И бяра ти тук. Добре, мелмите, не чак оттам бе хора, съкръщайте, мислите малко. Единия Бе, да мен е не на ме Сега лъжа. хевите, къде искаш да се стигнеш нищо? Насам, насам. Искаш да назад? Аз се в работа. Хора, Ай, бяра, давайте, ма, няма там. Видяха, ма вече. Голяма работа, бутайте там да съборите да Не сме бейбяра. спряли, бе. казвам го Мелмите, тия двата информативно. мелма, бутнете по водата. Влезте тук по канала насам. За да ми извадите този. Бадиро, тук си играем стабилно, давайте по-напред да почваме по-агресивно. Не всички мелми и чифта, бе. Абе, какво казах, бе? Казах ли Спокойно, това те няма какво да медиума? направят друго. Бе. Абе, TVP. бутайте всички по канала и влизайте тук. Останалите, които сме тук, просто пазете HP. Браво, Окса. Гледай се, гледай шоу. Изяж граната. Айде, Как убити, я не ги виждам. Тук просто ги прибийте. Те си Добре, се защо се стрелял. връщаш сега? Кико. Мейде. А, добре. Тия на обикалите от тук. TVP да имаш, Наско, дай го. Бута, добре тия хейта, давайте напред. Рамчо, и бяраше в себе си малко. Давайте Датори, дай нищо. Те бе блокира. 20 км. Ти да ти ви пита минус 2. Помощ. Батидо, така е. Абе, как това? За те си изстрели. Полагите играта, бе. Те спак чак сега ли пуснаха бомби? Аз да си играя. Батидо, бил. Айде. Шумро смях става. Аре, поемете си. Ей, майката, трей трябваше. Мале, постарам ще ти набия на тебе. Ела тука го гутко. Не Бе, го крие. Чувам изстрела, след това чак излиза снаряда. Гори, барбекю. Удрай, бай, Филипе. Добър, да не смята пак да пада. Няма го убиете то. Си е за мен. Не. И. Вижте се. Базикам си. Браво. И Може ядата оживя на всичко. Стоп, бан. Йоксата още е жив, ай стига е. Извинявай, два пъти целия и бяра в движение, човек. Два пъти мене и бяра ма би от 350-400 метра, как ма проби два пъти, но челно. Да, и мен мацаше 2 пъти. И бяра, Това който се синия беше. им играч, ще разбери. Как се трепат 3 BR на битки? Те с голха могат да си почиват. Браво. Много ги бихме. Хубаво, Чуе мерси за битки. Ще играем ли още една? Аз не съм. Добре. Мерси за играта, Окса. Моля. Ти грижи. Чао, бе, хора. Леко, Окса. Чао, мерси. Насе, как си? И Как пак съм забравих да пусна Роман. билети. Та се напомням, я пускам билети. Кой да пускаш? Билети. Ми пускай да, аз съм с половин милион. Да забравям, човек, не за друго. Тя? Почне се да правят кашончета. Там да правим. Ще пусна катинарчета ми трябва. Лека. Как? Леко. Аз ще отивам долу. Ица трап. Победихме. Както влизаш, така и излизаш. Потерлица. Нема време, сменям бързо. То спим, стим, пик, ония другия. Юрош на маслините. Аллах абдал. Няма време. Направихме един Advanced Stronghold. Бихме. В началото се отпушихме, после се едни позиции, нещо. Тук накрая седим по 100 баунс, аз вече викам. Бати и пуцането, бати чудо. Той има стрелян, има пробива. Аз го стрелям, мърдеш, борим се като прасета в тик. С 277, два танка сме и двамата. С противника. Да борим, ек. Като сумист.
Какви сумисти имаше едно време? Това сега сумисти. Да. Букуци. Те, я да го направихме си. За трап. Цатрап, не ми. 5-0 за трап. Бати трапо. Ja, strašno veliko. Izpolno. Бати позиция, нищо няма да видя. 4-4 сте направих напред спот с прожет. 4 и 400. Подавал се Браво. само на едно място и беше на тумба с медиуми и те как ги запукаха от всякъде. И само гледаш цифрите как се мърдат. Щета 400, обаче в спота беше много. 2 хита, 400 нещо, 2 хита. После направих още един, май те свършише с 600 и 4-300 спот и 400 се да беше. Прибих се. The antenna is damaged. We can only talk locally.